Здравейте, аз съм Мартин, а това е Евротрък Симулатор 2, епизод 15. Остават ни още 15. Аха, 15. Остават ни още 5 епизода, без да броим този. И свършвам, нали, най-накрая с поредицата. Или по-точно не най-накрая с поредицата. Не свършвам с поредицата, а свършвам с сезона. Което е добре. Ще има малко повече време за някои други игри. Сега тегля Crysis. Но да видим, Wolverine също мога да превъртя, имам някои игри, които, нали, мога да снимам на тях, но не знам, ще видим. Иначе сега продължаваме с нашата сканика. По-точно това не е моята скания, но нищо. Аз е много по-яка, бяла. Тази скания е още от вчерашния клип, който беше качен още вчера. Имаме 131 000 и нещо. И ще получим 21 794, което е... Добре. Да. Остават ни още 100 и 16 и 15 км вече. Ни остават толкова много, но лошото е, че и нашия човек се е изморил и трябва, нали, трябва да спи. Като не е много хубаво в момента. На подходящото време. Той на дом се затова. Нали има определени часове, на които трябва да спи или нещо такова. И ако скоро не легна да спя, ще ме глобят за това, че, нали, не спя и карам така. Ще ме глобят. Случвало ми се. Това е за тук, аз съм точно е тук. И продължаваме напред, слънче, така не... Да, трябва. Ще караме на... Пъска на дългите. И нашия човек се измори. Ги сте изморени, трябва, нали, трябва. На някоя бензиностанция, примерно. Но тук няма никъде бензиностанция, където да спра. И дори да имаш, аз не искам да спирам, защото остават 90 км. Но това са още 5 минути път, може би. Говоря ви реално, нали, в клипа. Може би по-малко, не съм сигурен. Но в момента не ми харесва, защото е някакво тъмно, гадно. Мраз да карам вечерта тъмно. Просто това е много-много гадно. В момента на Влади в поредицата доста добре му се развива. Той може да мисля, че има един или два епизод в компютър или нещо такова. Не съм сигурен, може и да ви излъжа без да искам. Но така поне мисля. Скоро отново ще има giveaway, но преди това трябва да изтеглим, нали, този. Един кой ще е щастливеца, който ще получи онази игра. Играта не е много-много яка, но все пак е безплатна. Мисля, че всички оценяваме безплатните игри. Всеки се радва на безплатни игри, така че... Вие сте изморен? Да. Ако ще е какво... Дори да съм много изморен... Остават още 67 км, след това отивам да спя. Само че в момента е рано, 10 и нещо май, вече 10 и половина. Добре да е, 11 без 20. 11 без 20, аз станах преди малко. И в момента ми е някакво такова. Още съм сънен. Остават още 58 км, вече по-малко. Стабилни фреймове, виждаме. По-точно само аз ги виждам. 23, 24, 25. Преди снимаше с 30 фрейма тази игра специално, но вече не. Не е така. Не знам защо. Явно по настройките нещо съм банал.
което е малко гадно. И още не мога да повярвам, че направих 35 май. След малко ще се върна. Отново съм тук, чух, че някой влезна в нас и затова спрях клипа. Може би, може да е майка ми или някой. И ако беше влезнала на стаята, ще се прецака целият клип. Затова го спрях. Така както казах, точно 35 клипа, което е супер яко. В YouTube вече взехме да се поразвивам, имаме 200 и няколко клипа, нали, в тук. В общо взето имаме над 500 клипа, защото някои клипчета не са качвани. Имахме и две стари регистрации в YouTube, докато накрая, нали, останахме в тази. Иначе ние правихме клип, помня, че правихме клип за нов профил в YouTube, но все пак се отказахме и останахме тук поради някои причини. Така, караме с 60 км в час. Я да дойдем от нашата страна. И остава още малко, но нашия човек чувства, че ще припадне направо на вулана. Ето, видяхте. Отново съм тук. Отново се получи също, но този път беше майка ми. И тук много гадно лагна. Но ето, че влизаме в Париж вече. Мисля, че до Париж преди не съм ходил. Не съм сигурен. Иначе виждате 24% и цяло и нещо съм карал из картата, нали? Ох, тук вече ще стават някакви... Да, по-осветени са, което е по-хубаво. И тук има светофар. Опа, какво правим? Така. Ние сме за тук. What the fuck? Видяхте ли какво стана, когато не карате както трябва? Би трябвало да съм... Какъв фейл? След малко ще се върна. А тук съм. Извинете, но отново. Точно когато казах, тук съм и някой влезна до този път в стаята. И се издразних. Много, много, много гадно се. Много яко се издразних. Защото супер тъпо. Може постоянно някой да влиза. Така нататък. В 50 км, аз малко съм ги надишил. Вярно, то влизаме в града и е напълно нормално. Но този път направих големи фейлове. За моя щастие нямам щета върху товара. Върху тира само 1% прозяване. What the fuck? Това беше доста гадно. Беше доста, доста гадно. Може би така ще видим как ще пиша името на клипа. Беше много брутално. Прозяване. И всичко стана черно. Да, и на другите такива тръкър игри беше подобно. С малката разлика, че там отдавна имаш, че не ти вземаха пари, а отдавна да се те... Сколи... Нали, шофьор един вид да ти е заспал отдавна и да ти става черно.
Много хубаво, че този път ме хванаха тук, на светофара. Опа! Не, личи си, че е рано сутрин. И аз тръгнах в другото. Но все пак, най-накрая го намерих. Сега ще цъкна запази игра. Ще се опитам да го това, нали, оставя, докато снимам. Ако не успея. Не, ще видим. Ето, този път не успях да го паркирам, но все пак отлично. И вдигаме. Да. Ранг 13. Скоро може би и ранг 14. И сега влизаме и това е края на епизода. Надявам се много да ви бях забавен, да ви бях интересен. Наре. Да сте се забавлявали с моите простоти. Меко казвам простоти. Но преди това трябва да видим точно как ще го преспим. Къде беше? Точно. Сега не мога да намеря точното място, където с... Не бе, не това бе. Ще откача. Ето най-накрая оцелих точно как. Взимаме си почивка и вече сме като нови. Вече сме свежи за следващата. За следващия товар, който няма да бъде зет, докато с ним може би няма да... Нали, няма... Ще видим. Така, нали, харесайте, коментирайте, абонирайте се и чакайте следващия епизод. Чао!